Здравей и в поредното видео на канала. Днес ще си поговорим за трите стъпки, които ще отведат формата ти на следващото ниво. Съдържание от днешното видео ще разбереш за нас, кои сме ние, защо изобщо да слушаш това видео и да ни вярваш. Ще научиш също защо навиците са важни, какво да направиш ако си начинаеш тренировките, как да подобриш храненето си и как да отмерваш прогрес. Все неща, които са изключително важни. Кои сме ние? Ние сме екип от треньори, които помагат на хората да постигнат точно това, да подобрят своята физическа форма. Ако имат за цел да свалят килограми, да го направят, намаляйки мазнините, изграждайки повече мускули. Ако целта е пък просто да се подобрят физическата активност и да постигнат едно по-добро здраве, също можем да помогнем. Защо навиците са важни? Позволяват ни точно това, не просто да постигнем даден резултат, но и да го задържим дългосрочно. Има редица проучвания, които показват, че хора, които успяват да постигнат дадена цел, най-трудното при тях е задържането на конкретната цел и резултата в дългосрочен план. Много от тях се провалят и се провалят, защото нямат добре изградени навици в процеса, т.е. използвали са даден подход, който е много рестриктиращ, ограничаващ и докато са се придържали към него са постигнали резултати, но в момента в който спрат да го правят това трудно нещо, те се връщат към старите навици, които водят и до старите резултати. Защо в момента да слушаш това видео и защо да не вярваш? Кои сме ние? Ние сме The Team. Това нещо го правим вече успешно над 5 години. Имаме стотици доволни клиенти, множество успешни трансформации, които можеш да видиш в нашия вебсайт, в акаунтите ни Instagram, Facebook също ги качваме и там. Доказан подход, базираме се изцяло на информация, която е научно потвърдена, без магически хапчета, само яко бачкане. Какво да направиш, ако нямаш опит в тренировките? Ами просто да започнеш от някъде, както е описано и на слайда. 2-3 тренировки по 20-30 минути, дори от вкъщи са доста силен старт. Много хора допускат грешката, предполагам и на теб ти се е случвало преди, когато вече проблемът е много наболял, ти си мотивиран да промениш ситуацията, в която си и си задаваш за цел да тренираш по 5-6 пъти на седмица, да правиш 1 час силова тренировка, след това да правиш дълго кардио. И в началото, докато си мотивиран, то не е никакъв проблем. Ти успяваш да се придържаш към процеса, но проблемът с мотивацията е, че тя както идва, така и си отива. И когато си отиде, ти нямаш здрава основа, за която да се хванеш и ти става много трудно и се отказваш. Точно за това началото е по-добре да се започне плавно, постепенно да се увеличава натоварването. Нашите клиенти тренират между 2 и 3 пъти на седмица, между 40 и 60 минутки, но могат да са и по-кратки тренировките и пак да водят до страхотни резултати. Някога, ако нямаш възможност да отидеш до залата, можеш да направиш кратка тренировка вкъщи. Тя няма да направи някакви чудеса, но пък ще ти позволи да си поддържаш навика и да продължиш да го изграждаш, да си постоянен. Как да подобрим храненето си? Това е наистина доста дълга тема. Подобрението на храненето се определя от целта, която имаш. Много е важно тук да дефинираш ясно това, което искаш да постигнеш. Нека да кажем, че в момента целта е да свалиш 10 кг, да намалиш процента на подкожни мазнини. Това, което трябва да направиш е да подобриш изборите, които правиш, свързани с хранене, да се стремиш да хапваш храни, които съдържат повече протеин, като чисти меса, нискомаслени млечни продукти, яйца, риба, пълнозърнести продукти. Това са все храни, които са богати на протеин, в същото време нямат много калории и ти позволяват да си по-сит. Защото когато се придържаш дълго време към някакъв режим на хранене и си в калориен дефицит, най-нормалното нещо е мозъка да започне да стимулира глад. Това са нормални сигнали, чрез които тялото се бори да поддържа хомеостаза, ти вадейки от него, глада е най-нормалното нещо, което да изпиташ. Ако е на лице глад, отново се повтарям, храните, които съдържат повече протеин, в комбинация с тях големи салати, храни, които са големи на обем, но в същото време съдържат малко калории, защото по този начин ние увеличаваме пълнотата в стомаха си и се чувстваме по-сити. Много е важно, когато стане въпрос за хранене, да сме осъзнати, защото храненето само по себе си в много случаи и емоция. Много често можем да преяждаме, като сме под влиянието на стрес. Лесни варианти, чрез които можеш да се поддържаш към храненето, когато си в дефицит дълго време и ти е трудно и има глад, е да се стремиш да хапваш бавно, концентрирано, осъзнато,
без разсейващи фактори. Знам, че е трудно и че много често това, което правим докато хапваме е да гледаме някой сериал или някое видео в YouTube, но е хубаво докато се храним да го правим осъзнато и да не се разсейваме с други неща, защото така сме по-концентрирани в ястието и има вече редица проучвания, които ни показват, че по този начин ще се заситим повече. Друг хак, който можем да използваме е да се храним в по-малки съдове, за да може чинията да изглежда по-пълна, да се храним по-бавно. Аз лично дори се спомням, когато съм се изчиствал и съм намалял процента на мазнини и ми е било много трудно, като седна, като се прибера и се сложа за хапване, първото нещо, което ми идва е набързо да изям порцията, обаче знам, че това няма да е в полза на моята цел и затова хапвам бавно, как като ям с лява ръка. Не го препоръчвам, защото вече отива към крайност, но може да се опита в определени ситуации, работи доста добре. Също преди да започнем да хапваме, една чашка вода със сигурност може да ни позволи да се чувстваме по-сити. И това са все неща, които са свързани с загуба на тегло. Но относно подобряване на храненето и вече поглеждайки малко повече в здравен аспект, е важно храните, които приемаме, да са богати на микро-макронутриенти, да съдържат достатъчно витамини, минерали, да се избягват силно преработените храни, джънк храните, така наречени, като всякакви вафли, чипсове, снаксове, и да се фокусираш повече върху цели и непреработени такива. Плодове, зеленчуци, ядки. Мазнините в храните също не трябва да се изключват, особено при дамите, защото те са в основата за поддържане на хомеостаза при различните хормони и правилната им работа. Полезни мазнини, като такива от авокадо, от ядки, от различни масла, зехтин, маслини. Изключително важно е да не ги спираме тези мазнини, защото те нямат нищо общо с мазнините, които са в тялото. Забелязал съм, че много хора бъркат двете неща. Мислят, че мазнините в храните и мазнините в тялото са едно и също, а те не са. Но отново трябва да се внимава с тях, защото те сами по себе си са малко по-калорични и лесно чрез тях можем да повишим енергоприема си. И третата от стъпките е как да отмерваш прогреса си. Има различни варианти, чрез които можеш да отмерваш напредъка. Тези, които ние препоръчваме и използваме, са: едното е да измерваш обиколките си с шивашки метър и стигаме до кантар. Това е изключителен индикатор, който може да ни е от огромна полза в постигането на целта. Ако целта ни е да свалим 10 кг, хубаво е да се зададеш някаква цел на седмична база, с която да ти се променя средното тегло. Казвам средното, защото от ден за ден то ще варира много и понякога ти можеш да си в дефицит, но въпреки това на другия ден килограмите ти да са повече. И това може да е повлияно от задържане на повече вода, затова задава се темп на седмица, средното тегло да намалява, измислям си, с между 500 и 700 грама и започваме, като си въвеждаш всеки ден килограмите в някакъв файл, да следиш средните стойности от седмица за седмица, дали се намаляват с този темп 500-700 грама. И по този начин, ако килограмите намаляват с темпа, който е зададен, означава, че ти до хикс време ще си постигнеш целта, но ако не намалява, означава, че някъде се бърка в процеса и трябва да се погледне било то дали да се увеличи физическата активност или просто да се намалят калориите, които се консумират. Третото нещо, което следим, е напредъка в тренировките. Едно от най-важните неща, когато искаме да намалим мазнини, да увеличим мускулната маса, която е изключително важна, дори целта е да е загуба на тегло, е да сме подложени над прогресивно натоварване. Прогресивно натоварване, най-просто казано, е да се увеличава натоварването в тренировките. Как го следим това нещо? Като задаваме различни цели на нашите клиенти от към тежести, от към серии, от към повторения и се стремим да прогресираме. В момента, ако правиш лежанка с 40 кг, следващия път да правиш с малко повече. След това, като се адаптираш към новата тежест, отново да увеличиш и последващия път да правиш с малко повече. Прогресът тук не е линеен, няма да върви така право нагоре, той ще е нагоре, леко надолу, нагоре, леко надолу, но генерално тенденцията да е нагоре, когато зум-аутнеш и погледнеш от по-далече. И четвъртото нещо много лесно, в същото време съм забелязал, че има огромна полза при хората, когато искат да загубят тегло, е да се следят крачките и да се зададе някаква цел, да не се парат по 6-7 хиляди крачки на ден. Целта може да е да се правят между 6 и 10 хиляди. Това ще ти позволи да поддържаш един по-висок енергоразход. Ако искаш да свалиш между 5 и 10 кг, направи това. Хапвай повече протеин, всяко хранене, за да може да си по-сит.
и да не изпитваш нуждата да приемаш повече калории, по-малко преработени храни, отново причината е същата, повече движение между 6 и 10 хиляди крачки, между 2 и 3 тренировки на седмица, ако нямаш време да отидеш до фитнеса, тренировката да е вкъщи и да приемаш по-малко калории. Това е изключително силен старт, който не само ще ти позволи, правейки го достатъчно дълго да постигнеш тази цел, но ще ти позволи и да изградиш едни по-добри навици, защото промените не са крайни, ти ще имаш време и възможност да се адаптираш към тях и да ги поддържаш в дългосрочен план. А когато самите усилия ние ги поддържаме в дългосрочен план, то и резултатът ще остане дългосрочно. Надявам се, че това видео ти е било полезно. Ако ти е било, много ще се радвам да се абонираш за канала, да удариш един лайк, можеш да пишеш коментар, ако имаш каквито и да е въпроси, ще отговоря в най-кратък период и до нови срещи!